е безумна да бъде тези, който колегите ми стигнаха след малко във среща на манежа. Имаме възможността да видим и най-малката циркова артистка в България. Точно така, тя е само на 6, но има специално разрешително издадено не от кой да е, а от инспекцията по труда, което дава правото да практикува професията цирков артист. Моля от вас, милион аплодисменти и милион рози, за да посрещнем на арената 6-годишната Анастасия. Анастасия, извинение, класичен етюд. Сега нека да помоля децата